Селски суджук. Необходими продукти: 2 кг свинско месо, 2 кг телешко месо, 500 г тлъсто месо, 30 г сол на килограм месо, 4 чайни лъжици млян черен пипер, 2 супени лъжици захар, чубрица на око, 1 супена лъжица червен пипер, 16 грама кимион, тънки свински черва за пълнене. Начин на приготвяне. Смелете телешкото и свинско месо на кайма. Умесете каймата с подправките и солта. Оформете каймата и оставете да престои за една нощ на студено. След това напълнете почистените черва с места, като усуквате през 15 см. Набоцкайте ги с игла. С конец завържете краищата на суджуците и ги провисете да се сушат на хладно и проветливо място. Валират се с точилка през 1-2 дена. Суджукът по-селски трябва да е готов след 24 до 48 дни. Ако не е добре изсушен, може да се консумира печен на скара.